какво правиш? Нищо. Нали няма да ядем днес? Може би. Синко, яш бомбони. Не знам, мамо. Може би не съм гладен. Сега ще поразмислиш малко. Сега идвам. Сигурно ще добавя и чизбургер. По-яко да гледаш телевизия. Знаеш ли каква изненадка имам? Какво? Не, мамо, ти си... Това е Исус Христос ли? Бомбони? Яш! Окей. Що си взял мачето? Що си взял мачето? Що си взял мачето? Защо?